През септември 1944 България обявява война на Германия. Немските части около Охрид пленяват намиращи се там български войници. Населението ги отвлича и скрива. Вечерта с барабан се обявяваше наредба да се предадат българите, иначе ще се гори градът. Това е наредба на германският командант. Сещам се, че никой не позволи и не предаде нити един български войник. Какво направиха охридчани? Пазеха ги. Пазеха ги като свой. Градска делегация успява да уговори немците градът да откупи българските войници с злато. И германският командант се обяви, че градът ще се спаси, ако се донесе, не знам точно, мислям дека търсеха около 10 кг злато. Хората тичаха бързо, носеха кой какво имаше. Сещам се, майка ми имаше една огърлица и даде, не стигнаха. Златото не се събра токмо количината и тогава един поп от църквата Свети Климент го донесе кръстот.